Влог от лагера ни в Гърция. Значи пристигнахме в София преди половин-един час буквално. И да, много сме радостни. Напишете отдолу в коментарите дали ми отива. Като ви обещах, че има няколко влогчета подред, така че ще има още. Това не е единственото. Аз много се радвам, защото това ми е първия лагер извън като цяло България. И много се вълнувам, защото наистина това е нещо, което чакам от доста дълго време и най-накрая се случи. В 5:30 ще потегля автобуса към Гърция. А буквално сега е 4:41. Просто нямам дума. Много рано дойдох. Много рано. Ние в 4 бяхме в София, имам предвид. Ние тръгнахме по-рано от 3 и точно в няколко минутки, 10 минутки преди 3. И да, буквално пристигнахме за 1 час. Тук се притеснявахме дали ще намерим пари за плик, за да сложи пари вътре. Хора, ще се включа после от друг влог, защото сега няма какво да снимам вече. И да, това вече беше 2-минутен влог и да.